Кажи бе, що имаш да кажеш, те така, кай нас се крадат дрва. Те гледайте, ovo je živ primjer, те. Со видео доказ, те го Антони. Нека той е груински, нека не види. Груински. Амин. Те така, те. Ай, деца минете вас да не е файно, ти вас ке е превод. А тия са съучастници другите. Не сме, защо са Ама съучастници? снимано е. Какви? Ако е снимано, що ние... Те вие деца си шетат по реката тук. Да. А вие двоицата те криминал. Той е криминал. Не виден. така. Сега е виден. Така Антонио да вижди. Часко ки ти дойде зеления от джип от дворо, да знаеш ядек съм го викнал. Дома не сме. Дома? Тук ако не фане, да. Дръвата ки ти ги види дома, не се кери. Ти да не имаш дома, то по ли да го евам? Не, нямам дома, ама дома не сме туля за това. Какво не сме? Шо не сме? То е дискретно право, че никой не сме дома туля. От двора сме, какво? СДС е, бе! Бигаш! СДС е! Па всеки доби СДС, кажи. Ай, готово. Така. С мене ме тряса. Така, Антонио. Наши ваши. Залепи му новай да може да помине и новай му залепи една. Сядаме пешка, така, Така. За нова година. Айде, може да одете. Айде, ки пикнем час, ки при...